Българската национална телевизия представя чешки игрален филм. Сценарист Ирена Долскова. Оператор Павел Беркович. Режисьор Вит Карас. Вълшебната котка. За днес вече приключваме. Ден на трауре. Това нашата принцеса Каролинка ли е? Мъчно ми е за нея. И на теб, нали? Ваше Височество, трябва да кажа, че и в черно изглеждате толкова сладка. Глупак такъв. Дракон ли изпи ума ти? Извинете, съжалявам, не исках, аз само... От мен да знаете. Господа, това руло е фантастично. Ами. Тук не умеят да готвят, казвам ви. Но иначе, дракон с една глава бива. Бива дори с две. Ама с три, чиста безвкусица. Варварска страна. Взехте ми думата от устата. Пренебрегват профилактиката и възпитанието. Около нас също се въртяха няколко дракона, но през последните 30 години винаги успявахме да ги разубедим. Разбира се. В повечето случаи е достатъчно да им подхвърлим няколко стотин поданици и драконът е доволен. Важното е, че не става въпрос за пари. А между нас казано, драконите пари не искат.
Разбира се. Винаги може да се направи нещо. Стига и двете страни да проявят добра воля. Драконът обикновено няма зли помисли. Всеки трябва да живее от нещо. Написах песен за това. Бих казал, че не е лоша. Дори смея да твърдя, че е много добра. Искате ли да я чуете? Ваше Величество, какво се мутаеш тук? Ваше Величество, не искате ли да гризнете нещо? Да гризнем? Да се подкрепите с нещичко. Ей ти, я ела с тези десерти. Си, сеньори. И вие сте за десерт. Заради тях драконът долетя и в нашия край. С дракона не трябва да се пазариш, а да воюваш. Като кралят, когато беше млад. Той спечели, но загуби лявата си ръка. Хайде, готвачо! Побързай! Какво става с десерта? Хайде, де! Готвачо, защо се бавиш? Е? Си, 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 си! Вече съм тук, уважаеми господа. Ето ме! И така, кой ще бъде прав? Негодници! Не се намери нито един смел чага. Когато бях млад, беше различно. Е, имаше и такива, които умираха, но никой не беше такъв пъзлю. Ако имах здрави ръце, никого нямаше да моля и сам щях да се справя с дракона. Страхливци. Натисни, не се бой, хайде. Не се страхувай, моето момиче. Драконовия дъх. Свършено е.
Бих искал отново да се видя с вас. Ако е възможно, при по-благоприятни обстоятелства. Като погледнем всичко случило, се не беше чак толкова неприятно. Написах песен за това. Искате ли да я чуете? Сега? Да не сте полудели. Трябва да тръгваме вече. Лек път! И на вас. Негодници. Чакайте! Къде отивате? Не може така. Ами драконът? Какво ще стане с принцесата? Не може да си тръгнете, ей така. Витек, къде отиваш пак? Витек! По дяволите. Чакай, имай малко търпение, не знам още. Ще видим.
Ти. Абракадабра, нека драконът изчезне. Не, не дай да ми благодариш. Видях, че си смел, затова мъничко ти помогнах. Но в замяна и аз искам нещо. Ама вие ли ми помогнахте? А коя всъщност? Котаракова, Маргарета. За мен е чест. Приятно ми е. И благодаря. Наистина, много благодаря. Ало! Къде сте? Не ме оставяйте тук. Стой, чакай малко, никакви такива. Принцесата е спасена, не се притеснявай. Но имам условие. Трябва да ми обещаеш, че няма да кажеш на никого за това, което се случи днес. Казвам ти го за нейно добро. Не мисли за себе си. Но аз... Какво ти? Май си решил да ставаш крал? Добри дела не се вършат само за отмяната, която ще получиш, нали? Не, не. Аз я обичам. Да, знам. А тя? Как можеш да знаеш дали и тя те обича? Виж, ако наистина я обичаш, ще направиш точно каквото аз ти казах. Иначе, ако нарушиш обещанието си, това драконче отново ще се превърне в кръвожаден звяр. И тогава никой няма да може да помогне на принцесата. Е, решавай. Обещаваш ли? Обещавам. Това са разумни думи. Сега бързо вземи дракона и изчезвай. Права си, Хермина, както винаги. Ако някога изпаднеш в затруднение, в голямо затруднение, хвърли я някъде. Е, добре, добре, добре. Сложи Херминка внимателно на земята. Тя ще намери как да стигне до мен, а ти ме чакай на същия ден в полунощ на това място. Това е доказателство, че и с мен се говори разумно. Благодаря. С какво съм го заслужил? Защо ми помагате? Чуй ме сега. Ако не беше направил нищо, и аз нямаше да направя нищо. А сега си тръгвай. Хайде, де. Хайде. Ехо! Има ли някой тук? Къде си, мой смели спасителю? Не ме оставяй тук, моля те. По дяволите, къде може да изчезнат? Човек за малко да помечтае под ябълката и тези нагодници изчезнаха. Виждал ли си такова нещо, красавецо? Такива непрокопсаници. Спокойно ни оставят на произвола на съдбата сред дивите зверове, че и по-лошо. Ехо! Ехо, къде сте? Принцесо! Не ме оставяй, моля те. Където има принцеса, има и дракон. А където има дракон, няма място за нас двамата. Спасителю, мой смели спасителю. Спасител? Покажи ми се най-накрая. До кога да чакам? Хайде, покажи се, де е. Смелчаго. Помощ! Помощ! Моят герой, благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви, толкова сте смел. Благодаря ви. Ами, беше доста опасно, но с радост го направих за вас. Къде?
Кой? Онзи дракон. Дракон? Да, не го виждам. А, вярно, драконът. Онзи дракон. Че къде да е? Потъна в дън земя. Като му очаквах последната глава, потъна в дън земя. Много жалко. Исках да го погледна. Е, нищо. Важното е, че изчезна. Вие май не ми вярвате, а? Моля ви, напротив. Само, че кърпичката ми отлетя някъде. Една бяла. Да сте я виждали? Ама, моля ви се. Разбира се, че не съм я видял. Имах съвсем други грижи, а не да търся някакво парцалче. Нали разбирате? Не се сърдете, всичко разбирам. Само, че аз много я обичах. Получих я от татко. Татко, мама, бързо. Трябва още сега да ги успокоим. Разбира се, да побързаме. Моят кон. Казва се Красавец. Заповядайте. Там няма ли някакво стъпало? Невероятно. Ако позволите, ваше височество, чувствам, че по този повод би могло да се напише съвсем нова песен. С удоволствие ще я чуя, но преди това ми разкажете всичко, което се случи. И не пропускайте и най-малката подробност. Пази се! Днес сутринта нашата мъка беше огромна, но сега е двойно по-голяма нашата радост. От цялото си сърце благодарим на принц Владимир, смелия спасител на нашата дъщеря. С радост, както обещах, ще му я дам за жена. Слава на принц Владимир! Слава! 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 Витек! Витек! Видя ли какво става? Невероятно! Кой би си помислил? Аз не. А ти? Не, разбира се. Че нали всичко беше... И кой мислите, че намери решение? А? Кой, а? Аз? Аз, разбира се. Принце? Принцесо, бързо елате. Ще ви покажа нещо. Елате. Остави ни насаме. Ще вземем за малко твоите кукли. Чуваш ли, нещастнико? Махай се! Не. Остави ми принцесата. Не трябваше, принце. Набиваше. Нямаше нужда от подобна грубост. Ама, моля ви се. Сега най-накрая ще ви покажа какво наистина се случи с дракона. За да го видите и вие. Беше драматично. Принц Владимир на коня.
Прекрасен, както винаги. Направи го само заради нея. Браво, принце, браво! Истински поет, какъв артист, поклон! Принцесо? Принцесо? Натисни! Задръж тази ръка. На по-малки парченца, де! Ела тук. Аз ти казах да посолиш, а не да пресолиш, глупчо. Долей мляко. Ако сосът се развали три пъти поред, и то не заради дракона, значи вината е изцяло в кухнята. Все нещо празнуваме. Сватосване, годежи, годишнини... Уморих се вече! Върви за сирене. Виждал ли си принцеса Каролина? Не, за съжаление. Исках да й прочета новата си поема за победата си над дракона. А имам чувството, че тя се крие от мен. А, написали сте нова поема. Не се учудвам. Моля? Казах, че не съм учуден. Нито пък аз. Ми. Вкусно? Грация, сеньоре, грация. Бръкна в соса с голи ръце! Мадонна мия! Дай насам. От далечната страна дойде принц Владимир, изтреби драконите и осигури вечен мир. Красив и смел, а принцесите са неблагодарни. Е, да можеше да ни чуе. Не знам, Пепе. Изобщо не ми се омъжва. Ти харесваш ли го? Аз? Що за въпрос? Принцесо, той ви спаси от дракона. Следователно, все има някакво качество. Да, прав си. Да. Само че, погледни го, той е толкова... Толкова... Аз... А, ето къде сте били, значи. Ти замота на спагетка. Ти кух макарон такъв. Ти загоряла, Тенджеро. Ти ме излъга. Не, не е вярно. Аз изобщо не знаех, че... Наистина, той нищо не знаеше. Да, бе. Стража? Стража! Хванете го. И 10 удара с пръчки. Момент! Каква загоряла тенджера? Дядо беше италянец, но това не означава, че... Чакайте! Оставете ме! Оставете ме! Това е недоразумение! Пуснете ме! Помощ! Е, хайде. Искам да ви прочета новата си поема. Героичният драконоубиец. Понякога имам чувството, че ви липсва елементарна култура. Разтресе се земята под краката. Драконът към нас пристъпва, с дъх ужасен и горещ. Принцесата от страх трепери. Какво ли ще се случи? Смелият принц на кон отива на бой само за нея. Смелият принц на кон отива да се бие за нея. Отидох в дълбоките гори, уморен от пътя. Прекрасно. Мъчно ми е, че се омъжва за такъв и... Не го казвам, защото ме наказа с бой с пръчки. Но Каролина също не го иска. Поне така ми се струва. И не й се учудвам. Защо нищо не казваш? А какво да кажа? На мен не ми се струва така. Мисля, че е доволна и щастлива. Важното е, че е жива. Това ми стига. Можеше да е по-зле. И отлетях 20 метра по-нататък. Тъжна работа. Защо ми говориш такива неща? Защо? Мислех, че я харесваш. Дори, че я обичаш. Драконът ме погледна и ме нападна. А аз забодох меча си право в тила му.
Право в тила. Ей ти, подай ми принцесата. По-живо де. Принцесо, аз ви спасих. Обичам я. И какво да правя? Да поискам ръката и от краля? Нямах предвид това, обаче ти му помагаш. Принц Владимир на коня отива да се бие само за нея. Този глупак пак е написал нещо. Дойде ми до гуша. Ще ти кажа нещо. Заръчаха ми, за това помагам. Какво ми остава? Да се оставя да ме пребият като теб? И какво от това? Принце, може ли да ви целуна? Ами, не знам, дали... Такава глупост не бях чувал и виждал, скъпа. А вие, от друга страна, не е необходимо кралят да умее да пише и пиеси, нали? Да, това не ви се отдава. Тогава ме целунете. Гледаме, гледаме. Принце, обичам ви. И аз вас. Аз съм един обикновен комедиант. Не съм никакъв герой като Владимир. Мисля, че е очарователен. Истински вълшебник. Човек на изкуството, поет. Хоп! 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 Изберете си нова буква, Ярослава. Какво е това? Моля, не знаете ли какво значи красавица? Разбира се, не съм учудена. Отдавна не съм чувала комплимент от вас. Но, скъпа, няма да започваме отново, нали? Вие написахте красавице, а не красавица, каквато винаги сте били. Това е дублетна форма. Дублетна форма за... Може да е дублетна. Но със сигурност не е книжовна. Татко, мамо, трябва да говоря с вас. Какво има, дете? Случило ли се е нещо? Още не, но ако не направите нещо, скоро някой ще пострада. Не го искам. Кого? Владимир. Принца? Да, принц Владимир. Аз... Моля ви, за Бога, направете нещо. Не искам да се омъжа за него, не мога. Как така не можеш? Защо да не можеш? Такъв красавец. Да. И герой. Да, да. Може и да е герой, но той се мисли за умен, а не е. Голям глупак е. И е зъл. Глупак. А това е най-лошото. Каролинка, спри. Спри, защото ако е такъв, какъвто го описваш... Не, не, няма начин. Да, няма начин. Не съм забелязал нищо подобно. Пък и дори да е така, нищо не може да се направи. Ще се омъжиш за него. Не, не, не ме принуждавайте, моля ви. Ще има сватба, защото ние дадохме думата си. Е, добре де, аз обещах, че който те спаси от зловещия дракон, ще те вземе за жена и ще стане крал. Нали помниш? А кралската дума не може да се наруши. Кралят, който не спази думата си, престава да бъде крал, дори да е управлявал 50 години. Ако кралят започне да мами, как останалите да бъдат почтени? Каролинка, приеми го. Няма друг начин. Освен това, виж какъв е красавец и богаташ. Ще ти е добре с него. Виж. Ето заради това още от младеж имам дървена ръка. Thank you.
Ваше Височество. Не плачете, моля ви. И не се въртете толкова. Това е само проба. Утре вече ще е наистина. Именно. Влезте. Какво правиш тук? Ваше Височество, извинете за безпокойството. Донесох ви пръстена. Май сте го изгубили. Надявах се повече да не го видя. Но все пак благодаря. С какво мога да те възнаградя? Не искам награда. Мислех, че ще ви зарадвам. Много си любезен, но... Само ако знаеше... Мога ли някак да ви помогна? Готов съм на всичко. Вече никой не може да ми помогне. По-добре тръгвай. Чакай! А ти как се казваш? Витек. Довиждане, принцесо. И късмет. С Богом, Витек. Дорка, Бетка! Няма да преживея тази сватба. По-добре да ме беше изял драконът. Поне щеше да стане бързо. Мотайте в краката. Какво? Какво означава това? Как така се мотая? Какви ги говориш, невъзпитан грубиян такъв? Как си позволяваш такъв език? Вълшебната котка Котарана. Ха-ха. Моля? А, да се прибираме. Здравей, Ирка. Как е Дода? Зле е. Ако до една седмица не се оправи, ще трябва да го... Ами операцията? Тя струва 20 000, може и повече. Не можем да ги съберем. Много съжалявам. Мамо, моля те, аз ще ти дам всичко и колелото ще продам, ако трябва. Слънчице, много си миличък. Но пак няма да ни стигнат. Наистина съжалявам. Нямаме толкова пари. Ирка, къде отиваш? Ирка, върни се. Казваш, че Витек има нужда от мен, че му е зле? И си напълно сигурна? Добре, добре. И на мен ми се стори, че чувам нещо. Бързо ли? Трябва да стане бързо и не може да се забавя нито секунда.
Добре, добре, добре. Само питам. Нищо не съм казала. Знам, че обещах. Щом съм обещала, значи още днес, нали? Добре, не ми се сърди, но преди това трябва да оправя кофите с буклук. Просто трябва. Че кой би го направил вместо мен? Някой министър ли? И аз си мисля, че това е пълна глупост. Хайде, върви! Какво има? Случило ли се е нещо? Извинете, аз не исках да ви крещя. Нямах предвид, че ми пречите. Какво има? Дода е моето кучето. То умира, защото е болно. Не знам какво да правя. Трудна работа. Хрумна ми нещо. Ела с мен. Ела, де. Ние нямаме толкова пари. Нито аз, нито мама, а татко, той ни напусна. Седни. Цял живот няма да изкарам толкова пари. Какво остава за седмица? Освен ако не ги открадна от някъде. Моля те. Това все едно не съм го чула. Вече нищо не може да се направи. Винаги има какво да се направи. Запомни го. А сега ми хрумна едно предложение. Но зависи от теб. Сам трябва да решиш. Може да те взема на едно място, където ще получиш голяма награда. Заповядай. И къде ще отидем? Не е толкова лесно да си обясни. Можеш ли да пазиш тайна? Разбира се. Закълни се. Заклевам се. Ако нарушиш клетвата си, ще стане нещо страшно. Няма. Вие не знаете какво означава за мен Дода. Добре. И къде ще ме вземете? Ще видиш. Хайде. Вземи това. Обичаш ли приказки? И аз не знам. Там всичко се повтаря. Винаги има някакъв герой, но винаги вместо него работата я върши някой друг. В приключенията на малкия шивач... Да, така би било добре. Но не разчитай на това. Аз само съм чувала за такива приказки. Но ти ще трябва да положиш усилия. Дълго ли ще бъдем там? Искам да стоя при Дода. В приказките времето тече на друг принцип. Колкото и дълго да се забавим там, до вечера ще си бъдеш у вас. Добре. Хайде. Насам. Хермина, тръгваме. Хайде. Ела, не се бави. Така. Къде си? Качвай се. Хайде бързо. Хайде. Какво ще кажеш? Не ти ли харесва? Хайде, настанявай се. Ела. Излитаме! Излизаме. Заповядай, моля.
Какво гледаш? Трябваше да те преоблека. Нали си в приказка? Не губи време и хуквай да си търсиш работа. Трябва да си вадиш хляба. А къде да ида? Да видим. Натам е кралският дворец. На твое място бих пробвала там. Но аз няма да те водя за ръчичка. Ясно, тръгвам. И още нещо. Връщаме се на следващото пълнолуние. До тогава се оправя и сам. Благодаря, довиждане. И няма нужда да ме търсиш. Аз сама ще те намеря. Довиждане. Дано имаш късмет. Остани там. Браво. Благодаря. Махай се. Какви ги вършиш, несретнико? Гледай къде ходиш. Извинете, аз без да искам. Не ви ли трябва помощник? Не, а такъв като теб не искам и да видя. Махай се. Не ви ли трябва помощник? Не. С тези кукли се оправям сам. Но като те гледам, трябва ти помощ да се изсушиш. Да, но къде? В замъка, в кухнята. Къде е това? Я, ласт мен. Благодаря, много ти благодаря. Няма ли да се намери някаква работа за него? Не знам. Какво умее да прави? С какво ще помага? Стига, Пепе. Вземи го. Нали се оплакваш, че помощниците са малко, а работата много? Вярно е. Затрупан съм с работа, особено преди сватбата. Ужас! От зори до мрак. Ще го взема, щом ти го препоръчваш, но само до сватбата. Благодаря ти. Успех. О, тук е като в музей. А къде е хладилникът? Май нямате, а? Че за какво ни? И какво е това? Какво говориш? Как изобщо работите тук? Май много ти знае устата. Как се казваш? Ирка. Дръж. Слушай, Ирка. Сложно е. Готвенето е изкуство. Истинско изкуство. А ти не си къде да е. Това е кралската кухня. Тук всеки картоф е като скъпоценен камък, а всеки сос е като... като поема. Разбираш ли? Разбирам. Хубаво. Добър вечер. Вече мислех, че... Какво си мислеше? Че ще те излъжа ли? Да видим дали ти ще удържиш на думата си. Разбира се, но... Но какво? Какво ти липсва? Ето, жив и здрав си. Пострадал ли си? Не. Тоест, аз не съм, но... Принцесата ще се омъжва. Е? Това нещо лошо ли е? Лошо е. Защото тя не иска да се омъжва за принц Владимир. Не го обича. Нещастна е. И аз се притеснявам за нея. Тя е толкова слаба, сама и тъжна. А когато тя е нещастна, тогава и аз не мога да бъда щастлив. Никога не съм се чувствал толкова зле. Моля ви, помогнете й. Направете нещо. Върни се в замъка. Но... Никакво но. Вече ме познаваш. Ще направя нещо.
Обичам да помагам, когато видя желание от другия, но не и преди самата Каролина да промени нещо. Ако и тя се постарае, има надежда. Но как? Какво трябва да направи тя? Това си е нейно решение. Каквото и да е. Там ли са фазаните? Под дяволите, отказвам се. Пак ли, глупако? Хем не внимаваш, хем се ядосваш. Извинете, ще го почистя. Не е станало кой знае какво. Какво? Как да не е кой знае какво? Кралската шкембе чорба вече е на земята, а според теб това е дреболия. Веднага го почисти. О, не! Мадонна мия! Знаех си аз, че си не храни майко. Знаех си, но мен никой не ме слуша. И аз се отказвам. Ще те изхвърля, щом не уважаваш работата си.
Помощ! Принцесата я няма! Помощ! Принцесата се изгубила! Има ли някой? Помощ! Има ли някой? Принцеса Каролина, къде сте? Не сте ли виждали принцесата? Потърсете я! Къде е принцесата? Търсете я! Мръдни, готвачо! Търсете принцесата! Какво става тук? Къде си хукнал? Къде отиваш? Какви ги вършиш? Колко пъти съм казвал да не влизате в кухнята! Не ни бави, готвачо! Търсим принцесата! Принцесата? Внимание, чуйте! Съобщаваме на всички, че внезапно ни сполетя голямо зло. Днес, през нощта, се изгуби нашата обичана принцеса, нейно Височество Каролина. Негово Величество обещава ковчеже пълно с жълтици на онзи, който намери принцеса Каролина. Ще дадат ковчеже с жълтици? С него ще мога да излекувам цял зоопарк. Цял зоопарк ли? Какво приказваш? Влизай в кухнята, имаш толкова работа. Хайде! Дадена е думата на краля. Витек, ставай. Хайде, събуди се, де. Онази и твоята принцеса. Какво за нея? Избягала е. Къде е? Искам да я видя. Е, да, вероятно. А знаеш ли къде е? Не знам, но трябва да я видя. Никой не знае. Освен мен. Ето, казах ти. Хайде, тичай, тичай да имаш малко преднина. А какво ще прави принцесата? Тя ще умре от глад или от ужас. Ако не я намерят. Благодаря. Много благодаря. Няма защо. Горкото момиче. Не трябваше да я притискаме за сватбата. Ама защо горкото? Разглезихте я. Не, не. Да, да. Глезана. Аз ви го казвах непрекъснато. Но вие само повтаряхте моята Каролинка, моето момиче. Ето какво стана. Моето момиче? А вие не се ли притеснявате за нея? Не ви ли е страх? Ами, ако и се случи нещо? Моля ви се. Какво да и се случи? Е да, страх ме, нали съм нейна майка? Не думайте. Но се боя и какво ще каже принц Владимир. Момчето е герой. И какво ще си помисли за нас? Такъв красавец. Всички го харесват. При това с душа на поет. Мисля, че ще бъде крайно... Скъпа, по-добре вие изобщо да не мислите. Не съм ли прав? Но разбира се, ваше величество.
присъствие. Ваше височество. Не се страхувайте. Аз съм Витек. Витек, какво правиш тук? Аз... Принцесо, не се бойте. Дойдох да ви помогна. Хайде, трябва да побързаме. Всички ви търсят. Не мога. Нещо ми стана на крака. Ще ви помогна. Облегнете се. Ще ви вдигна. Какво ще правим, Витек? Къде ще отидем? Те ще ни намерят. Ще претърсят всичко. Спокойно. Няма да успеят. Имам нещо предвид. Ето, дойдохме. Тук със сигурност никой няма да ви потърси. Нищо. Никъде нищо. Хайде, направете нещо и вие, де. И какво по-точно? Какво повече да направя? Направи нещо сам. Измама. Всичко е измама. Не иска да се омъжи за мен. Ами да. Това е истината. Аз я спасих. Рискувах живота си за нея. А тя спокойно си избяга. Откъде знаеш, че е избягала? Ама, Владимир, тя не отказва да се омъжи. Всяка жена те желае. Толкова смел, толкова красив и с толкова таланти. Искате, разбира се. Не ме иска. Избягала е. Това е повече от ясно. Прави каквото си иска. Как не? Дано не се е случило нещо. Иначе никога няма да си го простя. Моля ти се. Владимир е прав. Трябва по-твърда ръка за това, момиченце. Крайно време е да се омъжи. Не знам дали все още искам да се оженя за нея. Обиден съм. Такава очевидна неблагодарност. Извинете ме. Не се сърди, Владимир. Всичко ще се изясни и ще видиш. Знаеш ли какво? Изпей ми онази твоя песен. Но... Моля те, бъди така добър. Поне времето ще мине по-бързо. Добре де. Щом настоявате. И без това нищо друго не можем да направим. Нали? Всъщност, вие сте права. Изкуството винаги помага, особено в такива ситуации. Тралала? Захвіла се ціла земня, драк уж дупе фунітем. Не, принцезна се страхи хвєє, Co pak se to asi děje? Statečný princ na komoni udělal to jenom pro ní. Statečný princ na koni udělal to jen pro ní. Oh, oh. Така. Готов съм. Много е красиво. А ето тук може да си окачите короната. Аз нямам корона. Тогава шапката. Обаче и шапка нямам. Много жалко. Една шапка щеше да ви отива. Може ли? Прекрасно. Знаех си. Витек? Да, ваше височество. Стига с това вие и ваше височество. Но... Моля те, стига. А как да ви... Как да те наричам? Каролина, как иначе? Така се казвам. Добре, ще пробвам. Е? Каролина... Ето,
Това е за теб. Мързеливци. Не храни майковци. Не кадърници такива. У нас армията е много по-добра. Под дяволите. Какво зяпате? Защо чакате? Тръгвайте. Движение. Търсете пак. Ваше височество. Извинете. Ако може... Какво? Вече сме уморени. Дали не може да... Моля? Какво? Уморени? Какво да правим сега? Сетих се. Стража. Стража? Стража! Стража! Вие двамата, хванете го и го хвърлете в мъчителницата. Там ще си починеш, негоднико. Ако и вие сте уморени, може да си останете с него. Има ли още някой, който да е уморен? Не? Отлично. Тръгвайте. Бързо! По-живо! Тук нищо не е наред. И не се връщайте без принцесата. Ето, прегракнах. Под дяволите. Ако не беше толкова богата, отдавна да съм си тръгнал. Да, негодник! Знаех си от самото начало. Занеси това на оня нещастник в мъчителницата. Но гледай да не те видят, ясно? Смелият принц на коня, направих го само за нея. Единствено и само за нея. Боже, принцесо, аз ви прободох. О, не! Ужас! Какво направих? Ох, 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 ох! Каролина? Какво стана? Никога няма да бъда щастлива. Дори онзи глупав принц да не ме намери. Защо? Защо да не бъдеш? Защото никога няма да се омъжа за този, когото обичам. Никога. Обещаха ме на моя спасител, на този, който убие дракона. А когато краля даде думата си, трябва да я спази. Това не може да се промени. Случило ли се нещо? Не. Всичко е наред. Трябва да отида в замъка, за да не умрем от глад. Спокойно, ще внимавам. Ще се върна бързо. Витек? Да? Не се боя. С теб не се страхувам. Фазан на зелено, грах на синьо, прасе като фазан, шуфъл... Ужас! Къде е този шуфъл? Какво? Я дай да видя. Къде е този шуфъл?
Шуфал? Какъв шуфал? Къде е този шуфал, по дяволите? Къде съм го сложил? Тук беше. А, ето го. Намери го. Ето. Тук беше шуфалът. Шуфал. Суфле. Нарича се шоколадово суфле. Не прокопса нико. Аз без да искам. Без да искаш. За това повтаряш. Ако го кажеш още веднъж, ще те изгоня. Сега почисти. След това измети и изми съдовете. Действай! Е, какво има? Изпани гърба. Хайде. Започваме. Хайде. Раз, два. Хайде. Ще се откажа. Всеки ми вика. Много е трудно. Кой знае дали ще ми дадат нещо? Още няколко ябълки? Каролинка, вкусно ще те нагостя. Тези обичаш най-много, нали? Каролинка? Той каза Каролинка. Принцесата! Каролинка, спиш ли? Да не си плакала. Не, не, не. Това е храма. Май съм настинала. Чакай, наметни се. Тук е много студено. Не, не. Много е красиво. Така. Това е най-хубавата стая, която съм виждала някога. Виж какво съм ти донесъл. Сигурно си гладна. Така, трапезата за принцесата е сервирана. Благодаря. Ти си толкова мил към мен. Аз не го заслужавам. Това е тя. Ура! Виждате ли? Успях. Научих кучето да пее. Браво! Браво! Не се обиждайте, Владимир. Но ми се струва, че то така си виеше и преди, когато нещо не му харесваше. Вие? Че то пее? Е. Не чувате ли? Кучето пее. Аз го научих. Ще ви покажа още веднъж. Не, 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 не. Не. Достатъчно. Беше невероятно. Колко неща умееш само, нали така? Човек на изкуството, поет. Чуйте, намерих ги. Знам къде са. Кои? Кого си намерил? Принцесата? Да, принцесата, нали това казвам. Ти знаеш къде е принцеса Каролина? Тогава бързо кажи къде е. А ще получи ли жълтиците? Какво си позволяваш? Разбира се, че ще получиш наградата. Дал съм кралската си дума. Как е тя? Жива и здрава ли е? Тя е в пещерата, там долу, в скалите. Нищо и няма. Добре е, защото... Значи е добре. И какво? Казвай. Тя е свитък с майстора на кукли. Боже! С майстора на кукли? Свитък. Ще ми плати за това. Чакайте, той е добър. Грижи се за нея. И най-накрая ще има сватба. Ярослава. Сватба? Да, да, разбира се, но преди това ще има екзекуция. И то зрелищна, обещайте ми. Разбира се, този заслужава нищо друго. Да се нареже на парченца. Впрегнете конете, стража! Само да ми падне. Бързо, пригответе каляската. Не исках да му отрежат главата. Пак извърши голяма глупост. Не знаех, че принцът е такъв. Не бил знаел. Трябва бързо да ги предупредиш. Тичай!
Ваше Величество, подкрепете се. Няма време. Пресни са още топли, ще ви ги приготвя за изпът. Ето, вземете, парят още. Тръпнете се, кралят минава. Ще искам публична екзекуция. Всички да я видят. С майстора на кукли. С онзи простак. Ти къде? Хайде, тръгвайте! Бързо! Изчезвайте, защо се бавите? Изчезвайте! Витек, принцесо, бягайте, бързо! Идват войниците! Какво правиш тук? Какво се е случило? Бягайте! Кралят и принцът идват насам. Искат да те екзекутират. Витек, бягай сам, спаси се! Тичай, хайде! Хайде! Каролина! Каролина! Татко! Каролина! Татко! Ти негоднико! Ти нещастнико! Как си позволяваш? Стража, хванете го! Какво чакате? Не, не, моля ви, не! Това е моята кърпичка от татко. Стража, спрете! Витек, откъде я взе? Къде я намери? Хайде, разказвай, защо мълчиш? Ти си убил дракона, ти си ме спасил. Наистина ли? Е, вярно ли е? Не. Разбира се, че не е. Аз убих дракона, а онзи е лъжец. Не, ти си лъжец. Знаех си. Тоест, не че съм видяла нещо, но усещах. Нещо ми подсказваше, че сърцето, принцесо и здравият разум, това са най-бързите очи. Принцесата е права, кралю. Витек победи дракона. Е, аз малко му помогнах. Ти? Толкова се радвам. Вече не вярвах, че пак ще те видя. И аз се радвам. Само ме яд, че тогава не дойдох малко по-рано, за да ти спестя тревогите. Почакайте! Спрете! Чакайте! Той! Той не е виновен! Оставете го! Готвачо, кого да оставим? Витек, аз за всичко съм виновен аз. Ти си убил дракона? Нищо не разбирам. О, не, не, не дракона, но... Все му казвах, гледай колко нещастна е принцесата. Трябва да направиш нещо, да й помогнеш. Никой друг не може да го направи. Аз го убеждавах, аз го принудих. Вярвайте ми. Трябва да ме арестувате. Пепе, не че си лош готвач, но като приятел си още по-добър. Благодаря ти. Пепе, никой няма да те арестува. Ще готвиш. Че кой друг ще ни направи сватбената трапеза? Какво? Вие ще се жените ли? Звитек ли? Да. Да, искам, но дали и той ме иска? Той ме спаси. Какво? Витек? Аз го казвах от началото, но явно никой не вярва на моите думи. Не си казвал. Ей, момче! Знаеш ли, всъщност не си толкова лош. В кухнята има много работа. Разчитам на теб. Какво ще кажеш? Благодаря, но си тръгвам. Хайде, не се дърпай. Ще намеря и някой за миене на съдове. Представете ли си, искам ялна. Аз не обичам жени в кухнята, но заведнъж ще преглътна. С удоволствие, но не мога, наистина. А какво ще правим с него?
Той е лош. Не обича животните. И с хората е зъл. Ей, дребосък гаден. Сега ще те... Абракадабра да се превърне в кукла на конци. Жалко. Такъв красавец. А се оказа измамник. Кой би повярвал? Какво? Всичко приключи добре, нали? Всички са щастливи. Не се ли радваш? Доде вече те чака. Да, аз не мога да му помогна. Не взех наградата. Дори не я заслужавам, знам. Но ми е много мъчно за Дода. Съжалявам. Стига. Ти забрави ли за мен? Помниш ли думите ми? Направи нещо. Поне се опитай, а останалото ще го направя аз. Но аз не направих нищо. Тоест нищо добро. Само развалих всичко. Но след това го оправи. А това не е малко. Честна дума. Виж, това е за теб. 7 капки, 3 пъти дневно. 3 пъти един след друг. Нали няма да го объркаш? Няма. Ура! Чакай, спри се. Внимавай, детенце. Благодаря. Наистина, много благодаря. Няма защо. Ти заслужи своята награда. Наистина. Може ли да ви попитам нещо? Да, разбира се. Какво те вълнува? Защо сте тук? Тоест, защо живеете в този квартал? Защо не сте в приказката? Защо? Защо? Нали видя какво става там? Пълна лудница. Постоянно е така. А тук е друга работа. Спокойно ми е. Вече не съм на 500 години. Трябва да си щадя нервите. Добър ден. Здравей. Как е Дода? Добре. Чудесно. Госпожо Котракова, исках да попитам... Ела. За всички тук съм Маргарета Котракова. Но между нас да си остане... За теб аз съм вълшебната котка. Добре, госпожо вълшебна котка. Точно така. Исках да попитам, какво се случи с принцесата и Витек? А какво мислиш ти? Ей! Ох! Ало, младеж, не се мотай, имаш работа. Действай. Благодаря. Ето, погледни. Невероятно. Гледахте чешкия игрален филм «Вълшебната котка», обработен от екип на продуцентско направление «Чужди програми» 2015 година. В главните роли Либоше Шафранкова, Ондржей Новак, Марика Шопуска,
Иржи Бартушка и други. Музика Ондржей Броусек. Оператор Павел Беркович. Преводач Владимир Койнарев. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Елена Симеонова. Ролите озвучиха артистите Елена Русалиева, Николай Николов, Живко Джуранов, Мартин Герасков, Виктор Танев.